От днес започва кампанията по подаване на данъчните декларации. До 2 май трябва да се декларира и плати данъкът върху доходите. Фирмите трябва да подадат декларации за корпоративен данък и да погасят задълженията си към хазната до края на март. От Нап напомнят, че най-лесно и бързо формулярите могат да се подадат по електронен път без електронен подпис. За целта е необходим персонален и идентификационен код, който се издава безплатно в офис на агенцията. Ако подадат декларациите си по електронен път до 31 март, физическите лица могат да ползват и 5% от стъпка върху данъка за довнасяне по годишната данъчна декларация, но не повече от 1000 лева. Допълнително условие е да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични съдължения към момента на подаване на декларацията, както и да внесат целият размер на данъка за довнасяне в срок до 2 май 2017. Гражданите ще подават по интернет годишните си данъчни декларации само по желание, а фирмите задължително ще пускат декларациите си онлайн с електронен подпис от 2018-та т.е. когато обявят печалбата си за данъчната 2017. Първоначалното предложение беше бизнесът да подава онлайн декларациите си още от началото на 2017. Но според депутатите има малки фирми в отдалечени райони, където е труден достъп до интернет и за това трябва да се изчака. Според закона глоба до 500 лева грози всеки, който не подаде данъчна декларация. Данъчна декларация за доходите си за миналата година е дължен да подаде всеки, който е получил пари извън тези по трудовия си договор.